контузии са от самолетна катастрофа. Не! Под nama един Тутанкамон! Камион! Тутанкамион! Шегувам се! Кой сега е номер? Си правим каквото си искам. Това бе? На колина! Тутка! Каквото имаш за пране? На колина! Кой? Той! Ха-ха-ха! Пикам, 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 Славчо! Да не мога стана! Що баба се сваща? Защото аз като млада пикаех права баба! Ау, какво налягане! Абе, ти ли натръти Снежанка? Да ви кажа... Нямам нищо общо с Снежанка. А, добре. Между зъбите ми засядат трохи. А понякога и цели зайци. Залци, прощавайте. Залци. Да отпием от кафето. Господин Байка. Байка. Ей, Байка. Тази година кмет, до година президент. Благодаря. Виктор най-държелив обаче, не сме... Днеска не остиска. Днеска не остиска и се разсмя, ти го разсмя. Като беше това... Понякога една дума преди да влезем за скетч, една дума да си разменим и това ни действа. А едно от мечните неща, тук си говорихме с Дариса, сме го показали, то беше с една птичка жива, която я беше вързал със себе си едно горкото канарче, което се опитва да излети, опитва и накрая падна и само ритна един път с краченцето. Просто трябва да ти кажеш, щех да умра от смях. Добре, добър вечер, заповядайте, седнете. Подиграваш ли се? Моля ви. Къде си виждал седнало дърво? Добре, не знам, може ли аз да седна? Ако искате да се разходим в моето студио. Дърветата по принцип не се разхождат. Това какво е, между другото, да ви Болят ме корените. Болят ви корените. Добре, Кое какво е? А пъпката как е? Грудката. Грудката, извинявайте. Добре. Добре, а как се чувствате? Всеки трябва да си знае корена. Добре, де, съгласен съм. Ти знаеш ли си корена? Знам си го. А виждал ли си корен? Виждал съм различни корени. Хубаво. Как се чувствате? Прекрасно. Така ли? Пролете. Разлистих се, цъфнах. Птичките пеят в косите ми. Не бой се. Много е горещо във вашето студио. Мога ли да се поосвежа малко? Да. Ти що не се полееш малко? Защо? Гледам, че са ти окапали листата. Вярно ли, че изобщо не се храните? Не е вярно. И защо не е вярно? Кое? Това, че не се храните. Не е вярно. Не. Защо? Никое дърво не може без храна. Трябва си хубаво.
Така де. Трябва си хубава почва. Редовно подхранване с амониева селитра и от време на време. Добре. Ще го биете това птиченце и се надявам се, че сте го вързали. Така. Всичко е под контрол. Добре. Да, съгласен съм. Сложете го в короната ми. Да. Така, там му е място. И така сега, жена ви как гледа на това, че вие сте дърво? Много добре ме гледа. Така ли? Редовно ми кастри филизите. Да. Да. Варосала ме е против гасеници. Да. Както виждате, ето тук. Да. А тук по-нагоре. Да. Вчера ме напръска с син камък. А как се размножавате? По пъпков път. Така ли? Да. А някакви проблеми, откакто се превърнахте в дърво? Има. Какви? Една Една какво? катеричка се приюти в хралупата ми. Моля ви? Една катеричка се приюти в хралупата ми. Дали може да я покажете? Мога! Не дейте! Не дейте! Не дейте. Достатъчно видяхме тази птица. Най-много да хареса вашите лещници. Имате ли врагове? Най-страшните ми врагове са кълвачите. Защо? Кацат по мен и като почнат да ме чукат, скъсат ме от чукане. Добре, и последният ми въпрос е, Е, чувствате ли се щастлив? много щастлив съм. Защо? Защото живея в хармония с природата. Да? Като вас. Да? Ето вчера, например, стоя си на припек, птичките чуроликат, Да, виждам ги. цвъкат върху мен. Да? Красота! И? И по едно време притича едно куче до мен, вдигна крак, погледна ме с благодарност и ми каза: добре, че те видях, иначе щях да се напикая. Ма аз друго исках да кажа. Вие какво се Обаче, напихте се? Оги, ти ме прекъсваш. Оги, не ми харесваш. Аз съм по-възпитана, нали? Тая сутрин не ми харесваш. Значи, по Друга сутрин харесвам ли ви? Да, по празниците много се прекалява с тия пиратки. Аз това исках да обърна внимание, защото алармата не ми е спирала. Само, оная вечер една пиратка, като ми гръмна до главата, направо ми стана натъпан. Каква беше тази пиратка? Каква беше тази пиратка? Пиратка, нали я знаеш? Само да тъгет на дънките щите, майко! Благодаря. Благодаря, вие с какво се напихте? Кой аз? Да. Аз съм се напил с нещо си. С нещо си. Да. Да, благодаря, няма нужда. Не пред зрителите! Не пред зрителите, тук няма да пиете! Това беше Сутринта е рано. Оги, не ми харесваш? Оги, издишаш? Добре. Пожелайте весели празници на хората и да си ходят. Аз няма да пожелавам нищо. Вие ще си пожелавате. Това беше всичко за тази вечер от тази сутрин. Добре, айде. Значи това за вас е всичко, ама за мен има още, така че... И така, весели празници. Весели. Танцовате, кора! Невероятно! Благодаря, господин Трифов! Заповядайте се! Благодаря, Кокопет! Заповядайте се! Здрасти! Добре дошли! Как си? Много сте редом. Добре дошли! Здраве желая, господин Трифов! Да? Лейтенант Рачински, Пето РФУ, не си нарече. Пето какво? Пето РФУ. РФУ? Точно така. РФУ! РФУ! Аз те ви разбрах. Това е районно фолклорно управление. Така. Ето както яхте. Ихо, ахо, дай, 5 лева пищемак, дай, върни, много сме, ще върнем малко. Това е господин Трифов от Дайчевото хоро. Така.
Сега тук има едни обратци. Къде сега имате ще ви обратци? покажете. Ето тук! Хей! Ето! Много хубаво танцуват. Ето с тази шапка те искат да ви сложат пари. Много са тренирани. Много са тренирани. Как се казваш ти? Така, Не мога да говоря, господин Трифонов. Кажи ми! друго Както могат да виждаш, танцуват, те си пазят лейтенант. държавна тайна. Могат ли да танцуват нещо друго, си лейтенант? Те не могат да говорят, но танцуват перфектно. Така ли? Те пазят държавна тайна. После по-нататък ще и танцуват. Стойте мирно тук на пост. Какво се отличават? Нашите хора и хора, господин Трифонов, Да. се отличават с небивал синхрон. Да. И никога не могат да бъдат разкъсани. Така. Виж кой си изрази, що е се постигал. Келешков. Сигурно, защото се връзваме един друг за белезници, господин Трифонов. Добре, кога прилагате новия метод, господин Ръченишки? Във всяка е такава удобна ситуация, господин Трифонов. Видяхте ли кога прилагам този метод? Каква ситуация? Примерно, вместо с дрегера, господин Трифонов, Да? ние разпознаваме пияните шофьори с хоро. Така. Смъкнем от колите 4-5 човека и надуваме стереото, кастофона. Така. Който поведе хорото, той е най-фиркан, господин Трифонов. Добре. Добре, седете. Седете. Как се казваш ти средния? Как Добре. се казваш? Заповядайте, елате, седете при мен. Малко са бутафорни, не? Заповядайте. Седете при мен. Заповядайте, господин Ти лейтенант. знаеш поне азбуката. Какво мълчите, бе? Господин лейтенант, заповядайте, Ето, както? седете при мен. Така. Как после? Защо пускали вицове? Добре, че спряха вицовете. Добре, заповядайте, седете. Не мога се спокоя, защо не казват как се заповядайте, отказват? Ох. И си- Малко неудобно се получи. Да, щеше да се получи. Да, седнах на Щеше да се полицейската получи. палка. Така. Да, Кога прилагате новия метод? когато е най-важният танц за полицая. Кой е най-вашият танц за полиция? Моля ли за малко респект, господин Трифонов? Питате ме кой е най-важният танц за полицая? Кой е Най-важният танц за полицая е танца къде е пистолета. Момчета, демонстрирайте, ако обичате. Ето! Браво, чета! Ето, знаеш Добре. само, а? Заповядайте. Видяхте ли, господин Трифонов? Къде е пистолета? заповядайте. Да, заповядайте. Ако искате, може да го направите от танц. Кой? Вие смудрите по допет наши. Хайде. А? Така. точно. Добре, Да. заповядайте, седете. Така. Само пътната полиция ли използва танците като метод? Съвсем не, господин Трифонов. А как е, господин лейтенант? Защо сте толкова строг? Като мен. Колегите сапьори, господин Трифонов, Да. също прихванаха от нас. Да. Онзи ден ми се обадиха, че край парламента са намерили предмет, който прилича на бомба. Тръпнаха една ръченица отгоре и вече спря да прилича на бомба. Чакайте, чакайте малко да влезе тигъра. Добре, Казай. сега мога... О, може всичко, може, бе. Сега мога да ви кажа добър вечер вече. Може, нали? бе. Добър вечер, бе. Добре, здрасти. Здравейте, бе. Колко даш? Здрасти. Колко даш, бе? Колко даш, Гере? А? Маестро, колко даш, бе? А? Бизнес събрах, бе. Вие колко даш, бе? Ела, да. Колко даш си с очилата, бе? Колко даш? Здрасти. Колко даш? Ето ме станиш ти после, бе. Ей. Става алуминия до грама е тука. Става алуминия до грама тука, ей.
казай. Проявяват ли интерес към вашите рекламни... към вашето рекламно пространство? Мали. Какво? Мали. Гледай колко рекламна площ имаш, бе, човек. Мале, сумати пари ще да направя с тази рекламна площ. Гледай. Гледай как се изтипосваме. Проявяват ли интерес към вас? Оставете ме мене на страна сега. Що бе, що става, бе? Тигъра, какво? Жив е, бе, жив е той. Седи тук на дивана. Добре, а проявяват ли интерес към вашите рекламни площи? Много. Какъв? За билборда голям интерес проявяват от един музикален магазин, вече се обадиха. Какво искат? Значи, искат да им рекламирам някакво виолончело. Що? Да, бе, така е, бе. Идеята им е, значи тук да ми сложите една виола на челото и да стане купето си челото. Що си така разграфен, между другото? Това са рекламните карета, бе. Така ли? Да, има различни стойности тук. Коледната ми украса останала, бе. Това ми е коледната украса. Ако не си я плащал тока, така е. Не ще, бе. Значи, добре, що са ви празни рекламните карета? Това са рекламни карета, не са празни, за сега са празни. Що? За сега са празни, защото са само празни за сега. Защото всяко рекламно каре си чака още мющерията. Това е. Така ли? Да. Например? На една банка, например, да ви казвам ли името или... Не, няма нужда. Няма. Да. Една... няма да казвам, да. Банка, така сме обещал, така да му даря едно рамо. Тук от рамото до към предмишницата ще рекламирам жилищни кредити, а от тук надолу потребителски. От тук до тук и тук потребителските кредити. Добре. Какво е добре? Завиждаш ли, бе, какво? Добре, защо не се вижда цялата ви рекламна площ? Как не се вижда, бе? Не се вижда цялата. Виж сега, което е покрито, вече е откупено. Това е откупка, вече е направена, резерве. Така ли? Да, тук е VIP. Вип? Абе. Що? Да, правим реклама, така съм си ги покрил тук випа с пищималчетата и си я пазя. Значи Евгений Минчев искаше да си купи едно закътано местенце, така за лична реклама, но аз му отказах, защото ми се стори много така рискова инвестицията. Добре, а не ви ли притеснява, че давате цялото си тяло за реклама? Кое да ме притеснява точно? Не знам, просто по-добре е да си е ваше тялото. То си е мое тялото. И ваше защо го давате за реклама? Да, даже си имам тук за нощно време, нали така да си света. В смисъл да всичко да е осветено и тук не съм плащал тока. Мама, да не казвам нещо. Да, не го казвайте. Да, така, нощно време си ми свети тук. Рекламата. Рекламата? Това е билборда, да, ми се осветява рекламата. Значи не ви притеснява, че си давате тялото за реклама? Не ме притеснява. Тук даже между пръстите съм си го оставил за вафли и бомбонки и за пуканки. Между пръстите. Това е рекламно место. Тук е за пуканки и бомбонки. Добре, аз исках да попитам за... Тук, VIP, веднага на тук се насочи, Исках да попитам за това, защото... Какво да питаш? Какво да питаш? Това какво е? Ще попипаш ли ще попиташ? Не, Значи, гледай сега, това тук съм си го запазил така, тук има едни 11 квадратни метра некъде рекламна... Какво? Даже с две... Какво? 11 квадратни метра с две помощни така рекламни карета, едното 65 квадратни сантиметра, другото е 54. Да, не е ли линейни сантиметри, не е ли това нещо? Не, на линейни сантиметри продавам, рекламирам тук, се сцепвам, само дето положението е малко по-деликатно. Що? Нали така, вече продавам се на линейни сантиметри, вече рекламата площ се увеличава, па сутрин се намалява, то е като ви казва хубаво. Честит рожден ден, Ваше Величество! Честит рожден ден, Ваше Величество, господин Симеон Сакскобургготски! Господин министър-председател, честит рожден ден! Защо го правите сега това? Защо го правите това сега? Защото бъдещето иска да му обърнете внимание. Иначе сте абсолютно прав, Трифонов. Аз днес имам положително един повод за почерпка. Защо? Днеска, консеквентно казано, съм се аерирал за пръв път с кислород и като вследствие съм проплакал 3 кг и 700 грама. Положително, демек имам рожден ден. Честито, господин Сакскобургготски! Да сте жив и здрав!
Годините въобще не ви личат, както казва една известна поп-фолк икона, направо сте като на 17. Напълно луди, като на 17. Води ме в някоя квартална кръчма и поръчвай. Шегувам се. Благодаря ви. Благодаря ви за това подмазване. Но моят рожден ден не е чак толкова пък важен. А кое е важно, по-важно? Аз мисля, че по-важни са предстоящите избори. И за това съм дошъл да агитирам всички сънародници за изборна активност. Заповядайте. Какво се пулиш, бе, плешив? Какво ви става, Ваше Величество? Еми, какво ти кажеме, брато, че ви купим и че ви продадем? А вие самият ще гласувате ли? Аз ще гласувам за БСП. Сега е времето България пак да страда, да се гордеем с нея. Ваше Величество, вие чувате ли се какво говорите? Не се чувам! От 30 години съм учителка! Побъркала съм с тия деца! Направо толкова се млезда, че не... Напоследък гледам много телевизия и получих световъртение. Извинявайте. Благодаря много, Трифонов. Ще запомня този жест. За вас винаги. Но едно ще ви кажа, Трифонов, въпреки моята нелепа ситуация, в която се намирам. Не оставайте другите да говорят вместо вас, особено ако това е предишния Митко Цонев и сегашния. Благодаря ви. Ние на ФК Бацо, ама! А от този сезон съм Тарангио ме от Челси, баци. Дошъл съм тук да се пофала за титлата на Челси, дека спечелиме тази седмица. Мари! Ей, толкова ми е кеф, че взема судро от земята. Значи казвам ти, Манчестър Юнайтед и Арсенал ги лазнаваме като пръста на масажист от дупец на лесен бекер. А сега я ще ви обясня кои са факторите ние да вземем титлата, бац. Значи първия фактор е това финансовия благодетел на отбора Баце Гошо Милчев. Него е. И неговия ортак Баце Роман Байрамович. Нали? Значи с Баце Гошо и Баце Роман след победата се накласяме она гръшма. Помниш, се обадиме на Джиджат и Вескобици. Значи калачиеме се като магарета по масите на хитовете на ония техния магапас Роби Уилямс, какво викаш, нищо ли? Нема нищо, айде. Цела вечер имаше жик-так, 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 така. Са най-важният фактор Челси да стане шампион е моя личен треньор по обща физическа подготовка, баце. С него всеки ден блъскаме в фитнеса към животни. Я блъскам бело, то ме блъска у главата. Ете това. Представя ви моя кондиционен спец, телевизионния физкултурник Слави Трифонов! Добър вечер, уважаеми зрители на шампионската телевизия BTV. Добре дошли и на вас, скъпи гости в моето спортно студио. Щастлив съм да я видя. Радвам се да видя и тебе, Гацо. Здрасти, баци, аз съм ведъл. Ще ме извиняваш, ме отказа, вземе титлата, съм се поопущил малко. Скасал съм капистрата, нищо. Па ти верно ли си от Челси? Към мислиш ти? Да, сега. Сега нема забра как ти ме откри за футбола. Помниш ли? Не. И после каза на бека, се помниш? Това беше отдавна. Значи като ми видя на дербито на това на Бацо Амала и Депортиво Лисичери ми каза, ей, бегай бързо от Челси, Бацо, много си бръсти гирите уния богогалчета. Помниш ли? Да, На 100 метра откъсваш, значи като кучка от пес. Добре, айде бегай да тренираш, да не губиш форма. Да, уредил съм те за националния. Говорил съм си. Да, ти па ще мореш па за националния. Колко уреди у нас Софи Маринова за Евровизия. Бегай, бе! Па не бе!
ще те ритно кокълчето, не да... Да. Какво ще кажеш? Вие сте полубак! Не, Слави, аз мога и без китара. Така ли? Да. Гледай сега. Генерале, вие сте свръх човек! Генерале! А можете ли да правите чудеса? Разбира се. Какви? Всякакви. Не ми е удобно да призная. Да не прозвучи малко нескромно, не за друго. Например, мога да превръщам виното във вода. Моля? Мога да превръщам виното във вода. Какво се моли? Извиняйте, в Библията е обратното. От водата се превръща вино. Казваш го сякаш си чел Библията. Не. Имам спомени. Дилетантска работа, Трифонов. От вода вино всеки може да направи. Майсторлъкът е да превърнеш виното във вода. Ванка, я донеси на генерала една чаша вино да видим как ще го направи този номер. Какво е това вино? Ти няма ли да пиеш? Не, няма да пия. Това според мен е... Какво е? Това е... кабебне. Добре. Разбирам ви. Генерале, дайте сега. Генерале! Това ли ви е чудото на вас? Това ли ви е чудото? Мога да се оригна. Няма нужда. Не, генерале. Добре, ще направите ли чудото или не? Приседна ми кабебнето, защото разбрах, няма... Ще направите ли виното? Момент само да отпия. Добре, не, отпийте ми. Да не ми се изплюете пак тук в фикуса. Много е хубаво. Добре, сега направете го на вода, айде. Готово, само... Не, сега, моля ви се. Няма това предвид. Моля ви се, не е тук в студиото. Не е тук в студиото. Добре. Тогава ще проявя една моя друга дарба. Каква? Да стискам.